Здравейте! Казвам се Таня Тодорова от курса по пилатес 300 от 18 март. Днес ще ви представя тренировка по пилатес с малка топка за средно напредна. Разполагаме се равномерно върху седалището, долу на постелката. Хубаво стъпваме на стъпала и слагаме топката между коленете. Бавно с огънат гръбнак. Бавно с огънат гръбнак, ако е необходимо, леко си помагаме, като сме се хванали под коленете. Отпускаме надолу. Първо кръста и прешен по прешен лягаме долу на постелката. Хубаво заземяваме кръста. Повдигаме главата, така че брадичката сочи към ключицата. Повдигаме и краката. Включва се прав ъгъл в коленете. Изпъваме хубаво ръцете напред. Енергично, все едно, пляскаме върху водна повърхност. Започваме движения. Нагоре-надолу. Вдишваме на равен интервал и издишваме на същия интервал. Раменете са далече от ушите. И това е така нареченото упражнение стотица. Вдишваме през носа и издишваме през носа или през устата. Още 5 пъти. Общо 10 пъти може да се направят. Между 8 и 10 пъти са повторенията. Ако се чувстваме по-уверени, можем да изпънем краката нагоре и стискаме топката. Последно вдишваме и издишваме. Отпускаме стъпалата надолу. Вземаме топката над глава. От тук повдигаме първо ръцете, главата, лопатките и гръбнака, прешен по прешен. Издишваме, огъвайки се в подкова. И отново изпъваме гърба, вдишваме и го отпускаме с огънат гръбнак, прешен по прешен, обратно долу. Краката са свити, доближени един до друг и стегнати. Вдишваме нагоре, бавно изправяме, огъваме главата между ръцете, издишваме. Вдишваме и надолу. Връщаме. Още 4 повторения можем да направим бавно. Изправяме, вдишвайки, огъваме се, издишваме, стягаме корема хубаво. Изправяме гърба. Вдишваме и отпускаме бавно надолу. Още 3. Още 2. И последно. Издишваме. Пускайки надолу, ръката следва горната част на тялото и правим едно претъркулване назад. Предаваме си топката между стъпалата и пускаме надолу ръцете. Изправяме се. Вдишваме, отпускаме надолу, търкуваме назад. Ръцете са покрай тялото за опора. Връщаме бавно краката и се изправяме. Вдишваме. Търкуваме. И напред. Още 6.
5, 4, 3, 2, последно. Назад. И напред издишваме, стягаме колена. Взимаме си топчетата и я поставяме под едното кръче. Отпускаме се внимателно назад на постелката. Заземяваме хубаво кръста надолу, натискаме с крака върху топката. Другия свободния крак повдигаме нагоре и започваме да рисуваме малки кръчета върху тавана в едната посока. 4-5 повторения в едната посока. В началото на кръчето вдишваме, в края издишваме. И обратно. 5, 4. Кръка е прав в шпиц, а коляното сочи в страни. Последно. Отпускаме и сменяме с другото кръче. Натискаме хубаво топката си крака. Повдигаме другия крак нагоре. Кръста хубаво надолу към постелката. И рисуваме кръгчета върху тавана. Прав крак, коляното леко в страни и дишаме. Вдишваме в началото на кръгчето и издишваме в края. 3, 4, последно. Отпускаме. Вземаме си топчетата между стъпалата и сгъваме краката в прав ъгъл при коляното. От тук вдишваме, вдигаме глава и издишваме, разтягайки краката напред по диагонал и ръцете над глава. Вдишваме, издишваме. Главата може да остане горе. Вдишваме, издишваме. Кръста хубаво долу. Още 5, 4, 3, 2, последно. Превръщаме за кратко коленете към гърдите и поклащаме ляво-дясно. От тук изпъваме крака нагоре, топката продължава да е между стъпалата. Ръцете са покрай тялото за опора. Пускаме прави крака надолу, докъдето можем да задържим кръста на постелката, докъдето кръста не се отлепва от постелката. Ако се отлепва рано, повдигаме глава, вдишваме горе и издишваме надолу. Още 4, 3, 2, последно. От тук свиваме колене към гърди и избутваме напред с колене в страни. Свиваме и избутваме. Дишваме, издишваме. Още 5 повторения. 3, 2, последно. Взимаме си топчетата и я слагаме между коленете. Хващаме отдолу под колене. Лактите сочат в страни. Повдигваме глава и се залюляваме с инерцията на тялото. Изправяме се горе. Упражнение топчеца.
с топка между коленете. Отпускаме гърба. Тила не попада върху постелката. И се изправяме горе, баланс. Дишваме, издишваме. Още 4. 3. 2. Последно отпускаме долу. Бавно и внимателно. Взимаме топчицата, повдигаме глава и промушваме под едното кръче топката, през глава, в едната посока. Още. Дишваме и издишваме. Още 3. 2. Последно. И в другата посока по другото кръче. 6. 5. 4. 3. 2. Последно. Прибираме колене към гърдите. И отпускаме за кратко глава. Прави крака. Главата повдигаме. Голяма ножица, като преминава топчицата под кръчето. Редуваме краката и разменяме. Прави крака. Дишайте. Още 4, 3, 2, 1. Последно. Превръщаме. Слагаме топчицата пред коленете и подпираме с едната ръка, като двете длани са зад тила. Отпускаме едното кръче, връщаме, сменяме с другото. Противоположни ръка и крак. Подпираме топката. Издишваме. Вдишваме, събирайки. Издишваме, разтягайки. Още 2 повторения. Последно. Прегръщаме крака. Поставяме за кратко топката, ръцете в страни. Отпускаме краката от едната страна на тялото и издишваме, хубаво разтягаме. Връщаме нагоре. Обратно. И отново настъпваме. Слагаме топчицата под опашната кост. Повдигаме прави крака нагоре. Ръцете отстрани за баланс. Краката са в шпиц, коленете леко в страни. 2 пъти кръстосваме, като разменяме позицията на краката. И на 2 такта разтягаме в контрашпиц в страни. 2 пъти кръстосваме в шпиц. И на 2 такта разтваряме крака. Още 4. 3. 2. Последно. От тук разтваряме крака, рисуваме едни тъгички в страни, събираме долу и връщаме горе събрани. Разтваряме крака, тъгички в страни, описваме цяла окръжност с двата крака и връщаме събрани. Повторения, тук издишваме, дишваме и издишваме. И обратно. Събрани пускаме леко напред, разтваряме и горе събираме прави. Пускаме напред, разтваряме и събираме прави. Още 3. Дишваме, издишваме, събирайки. 2. Последно. Колело редуваме напред. Напред караме колело. Още 4,
3, 2 и обратно. 2, 3, 4, 5, още 5, 4, 3, 2, последно. Прави крака, леко ги насочваме напред. Единия крак плъзгаме върху другия и разменяме. Още 6, 5, 4, 3, 2, последно. Леко се повдигаме и махаме топчицата. Стабилно заставаме на стъпала, слагаме топката между коленете. Повдигаме се в обратен мост. Ръцете са отстрани за опора. Дишваме, повдигаме седалище, гръбнак, горе издишваме, изтягаме седалище и връщаме в обратния ред. Гръбнак, седалище. Отново горе, стягаме и връщаме долу. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Оставаме горе и само стискаме топката между коленете. Още 6, 5, 4, 3, 2, последно. Отпускаме. Вземаме топчетата над глава и бавно се изправяме. Оставяме между стъпалата. Ръце в страни. Вдишваме в център, издишваме в страни, накланяйки се към противоположен крак. Издишваме, изтягаме колен. Редуваме двете страни. Вдишваме. Издишваме. Странично. Още 4, 3, 2, последно. Дишваме и разтягаме напред. Хващаме пръстите и теглим гърдите към коленете. Слагаме топчицата, леко изнесе напред по стелката. От тук в страничен лек се изместваме. Опираме се на лакът. Лаката е точно под рамото. Слагаме краката върху топката, леко изнесени краката напред, като тазобедрените кости са една над друга. Внимаваме да не провисват бедрата тук отдолу и рамото да е далече от ход. Предната ръка може за опора отпред. С долния крак натискаме топката, стегнати са краката, издължени в шпиц, коляното леко сочи нагоре и повдигаме крачето, горното, издишвайки нагоре. Дишваме, издишваме. 8-10 повторения. 6, 7, 8, 9, 10. От тук плъзгаме крака с пръсти по долния, изпъваме го в шпиц нагоре, обръщаме контра и събираме при долния с петички. Дишваме, издишваме. Също 8-10 повторения. Още 4, 3, 2, последно. Обръщаме крачето напред, крака отново е в шпиц.
Започваме кръгчета с единия крак в едната посока. 4. И дишаме в началото на кръгчето и дишаме в края. 3. Стараем се да не си кладим тялото. Последно. Обръщаме крака в контра и започваме 2 маха напред. 1, стягаме назад в шпица. 2 в контра напред и 1 назад. Още 6. 5. 4. 3. 2. Последно. Взимаме топката с 2 крака, леко отпускаме назад към едната страна на седалището. Свиваме коленете към гърдите и избутваме стопчица напред. Свиваме се и избутваме. Стегнат корем, вдишваме. Още 5 повторения. 4. 3. 2. Последно. Отпускаме топчицата. Слагаме горния крак върху топката. И с долния само работим в контра. Петичката сочи нагоре. Повдигаме долното кръче нагоре. Още 5. 4. 3. 2. Крака остава нагоре. Изпъваме в контра и шпиц. Леко раздвижваме. Още. Достатъчно. Свиваме крака отпред. Коленете сочат напред. Отпускаме ръката, долната. Другата върху нея. Вдишваме, отваряйки гърди хубаво. Издишваме, събирайки. Разтягаме. Последно. И се обръщаме от другата страна. Хващаме топката между стъпала, подпираме се назад и обръщаме от другата страна. Слагаме крачетата напред. Подпираме се на тлакът. Дишваме и издишваме горе. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Последно. Плъзгаме, коляното сочи нагоре, връщаме в контра, събираме петите. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Издишваме. Вдишваме. Последно. Издишваме. Обръщаме крака напред в шпиц. Въртим кръгчета. 1. 2. Дишваме. Издишваме. И обратно. 4. 3. 2. Последно. Обръщаме крака в контра. Коляното сочи напред. 2 такта напред. 1 такт назад в шпиц. Стягаме седалище. Още 6. 5. 4. 3.
2. Последно. Хващаме топката между стъпала. Отпускаме леко назад към едната страна на седалището. Свиваме колене към гърдите и избутваме напред диагонално. Свивайки вдишваме и изпъвайки крака напред, стегнати, издишваме. Още 5. 4. 3. Свободната ръка може зад тила. Последно. Ставаме топката, подпираме горния крак. И с долния работим нагоре. Петата сочи нагоре. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Крака нагоре, контра, шпиц. Последно. Събираме сгънати крака напред. Отпускаме ръката за кратко. Другата полагаме върху нея. Вдишваме назад и издишваме напред. Вдишваме хубаво, изпълваме гръбнака. И издишваме. Последно. Обръщаме се по гръбче, изпълваме се. Поклащаме се хубаво като рибки. Отгоре надолу. Вдишваме хубаво. Стегнато нагоре, изправяме се. Взимаме топчицата и се обръщаме по колено. Всъщност, напред. Събираме. Скосваме крака и се обръщаме напред. Лягаме по колено. Тук подпираме върху топчицата. Разкрачваме колкото широчината на раменете. Нагоре, издишваме, задържаме няколко пъти и издишваме. Още два пъти. И задържаме горе. Издишваме в едната страна зад едното рамо. Таза хубаво натискаме надолу и за другото. Отпускаме ръцете покрай гърдите и избутваме седалището назад към пети. Сядаме и разтягаме хубаво напред. Добре. Сядаме. Широк разкрач. Пръстите сочат нагоре. Топка в центъра. Вдишваме и издишваме, изпълвайки ръце напред. И главата между ръцете промушваме, разтягаме хубаво напред и задържаме. Издишваме целия въздух, за да можем хубаво да разтегнем напред. Още веднъж. Към единия крак. Едната ръка преминава над главата до ухото. Връщаме и към другия. Връщаме в център. Благодаря ви много, че днес положихме заедно тези усилия. Бъдете здрави и до скоро!